12-я клас, специалност оперативен счетоводител, професия оперативен счетоводител, специалност оперативно счетоводство с класен ръководител Мая Ганчева. Нека клас с класен ръководител Иванета Иванова. Това, което искам да кажа и 10. Особено радостно ми е да съобщя, че ВИПУС 2013 има 16 отлични абитуриенти, показали отличен успех през годините на обучение 9-12 клас. Нека да ги поздравим и да започнем връчването на дипломите от тях. Всичко в икономическите такива. Разбира се, винаги има първи, от които трябва да започнем, и ако спазваме статистиката, ние трябва да започнем с ученикът с най-висока диплома, с показал най-добри резултати и на държавни зрелостни изпити. За това ще започнем и ще връчаме отличните дипломи и медалите, с които ръководството на училището награждава отлични учители. Те също се награждават с папки, които искрено им пожелавам да им послужат в тяхната по-нататъчна студент. Памела Благомирова Варбанова, отличен 5. Десислава Богомирова, Веселина Такова, отличен 5, 68. Даваме с отличниците от другия клас Георги Ангелов Василев. Можете да следвате. Най-напред ми се иска да кажа, че продължаваме с 12-я клас от завършили 26 ученика, дипломираха се 25. Средният успех от дипломирането на 12-я е много добър, 5,39.
Няколко статистически данни за приключилите държавни зрелостни изпити, за които може би всеки от вас знае собствените си резултати, но това какви са резултатите за класа ще съобщя сега. Приятно ми е да съобщя, че резултатите по български език и литература за 12А клас средният успех е много добър, 5,20. Отново искам да съобщя, да поздравя и да изкажа благодарност и на колегите преподаващи в 12-те класове, и на вас, и на двете момичета, които завоюваха пълно 6, т.е. получиха отличен 6,00 на държавния изпит по български език и литература, са от 12-я клас. Още веднъж ги поздравявам. Резултатите по география и икономика са много добър от държавни зрелостни изпити. Много добър 4,61. По математика много добър 4,66. Английски език отличен 5,84. Още веднъж потвърждавам резултати, които постигат учениците, явяващи се на английски език като втори избран от тях държавен зрелостен изпит. Защото виждате, че резултатите са отличен 5,84, а сред тях от явилите се 5 имаме един отличник, който е с 6,00. Поздравявам го, тъй като такива резултати може би няма и в другите училища, в които има по-голям брой хорариум часове, изучаван по английски език. Поздравявам ви всички вас, които заедно с български език показахте отлични резултати и по английски език. Продължете и на държавни колегите, госпожа Иляна Горанова, работила с екипа. Също използвам случая сега и да съобщя, че той и другите ученици, които получиха отлични дипломи, завършиха успешно работата по проект Успех, извинявам се. Още веднъж ги поздравявам за успешното приключване и на този проект и им пожелавам и за напред да продължават с математическите знания и да успяват. Честито на всички вас! Станислав Андреев е... Мария Петрова Петрова. Чакай, Шибил Николай. Десислава Тодорова.
Супер, супер. Закарам и долу, а тя сега ще там от да влезем пред пеша. Някой да не си забрави да ми